Дай да лягам да спинкам, че ми е много изморено. Чакай, че си удари котенцето. Какво ми хубаво. Айде, аз на... стига съм го бил. Добре. Да, на Алекс вече казах. Лека нощ, да. На хубавата сутрин. Днес аз... да, ние с Алекс трябва да ходим. Нали оня случай с убийството? Не, мързима. Ние нали имахме една книга, бе. Добре, отивам да го будя. Какъв е този катран тук, бе? Какъв е този стъпак тук? Чакай да го видя. Продавам. Какво продаваш? Какво продаваш? Напитки. Лимонада ли? Да. Лимонада. Много ме интересува се едно. Искаш ли? Не искам. И за кой идваш тогава? Да питам, защо си тук ти? Кой си ти въобще? Искам да давам. Малко си ми заподозрителен, ама ще се махна от теб. Алекс! Бе! Трябва да говоря повече с теб. Алекс! Ставай! Ставай, бе! Ставай! На сутринта. Показвам. Да отивам да виждам какво става вънка. Мачай, преди той ще лети да поискапя малко вас и тогава отивам. Мисля, че не стига толкова. Направо от тук ще скоча, защото знам Алекс. Давай. Аз къде отивам, бе? Айде, бе, отваряй, бе, ненормалник! Колко пъти ще да будя? Давай, бе! Ненормалник си ти! Да! Аз съм извън къщи. Как така, бе? Излязах да видя какво става тук. Ти за камбаната. Там имаше някакъв тапак продаваше лимонада или какво беше. Да, го видя. Не го виждай, по-добре да... Чакай само да ти кажа, малко ми е Къде отиваш, де? Малко ми е подозрителен. На мене ми е малко. Добре, айде сега трябва да разследваме от предишния край това. Вчера дете разследвахме това. Как беше, бе? Убийството е... Аз отивам в къщи, обаче в подземния ми етаж. Да, ела при мен. Добре. Айде. Най-накрая са... Как ли бе? Давай. Така. Сега къде ми беше книжката на мен? Къде беше, де? Ето я. Идвам. Аз да чувам, ама носи далече. Дойдох. Така, дай сега да разследваме убийството. Така, в книгата за такова, за убийства, не помня името, пише, че трябва първо улики да намерим. Какви улики? Пръстов отпечатък пише. Айде да разследваме на цялото село пръстов отпечатък. Къде си, бе? Ето та. Ела, при мен де. Първо ще започнем от такова селените. Тук. Да. От селените ще започнем. И после ще продължим. И последния ще бъде... Той къде отиде, бе? Чакай, то пише до туалетна. Добре, до туалетна отишъл. Така. Сигурно вече се е върнал. Къде отидохте? Така. Ти къде ходиш? Аз ли, бе? Нали селените да такова пръстов отпечатък? Само трябва да си взема едно нещо. Така, взех кофа с... То пише, че е кофа с прахообразен сняг, но това е кофа за пръстов отпечатък. Така. Дай ще започнем от теб.
Дай са теб да те проверим. Така, не си ти. Така, ти ли си? Не, ти не си. Дай ще отидем да проверим там. Ти сега какво правиш? Кой бе? Ти какво О, правиш? пръстовете отпечатъци. Ето, не съм го проверил. Така. И то с не. Помощ! Какво става, бе? Какво става тук, бе? Какво става, бе? Вкачва! Какво става? Кажи, какво става? Какво? Какво става, бе? Човек! Той умря. Алекс, къде отиде, бе? Ела тука, бе! Тука, ела! Значи, Алекс, мисля, че разбрах какво му стана на Тос, на Иван. Знаеш какво му стана? Какво му стана? Изпил е от лимонадата. What? И какво стана после? Какво да стане? Разбрах, че е отровна. Умрял ли? За съжаление, да. И жалко. Но той не ни беше приятел, бе. Но все пак... Знаеш ко? Мисля, че трябва да го... Мисля, че трябва да хванем този отровнак. Не знам как да го наречете, дето отравя. 100% не е просто ей така. Да извикал ли полиция? Не. Ние без това в замъка нямаме никаква полиция. Единствената полиция сме, така да кажем, ние. Да. Ох, много тъжно. Така. Знаеш какво? Имам една идея. Значи, ще изследваме всичките селяни от селото. От селото. Ще видим кой го е направил. Точно то е ясно кой го е направил. Но да намерим поне някаква база там, нещо такова. Да, разбираш ме, нали? Разбираш. Да. Добре. Айде първо да отидем в най-близката къща на това, на този на библиотекара. На библиотекаря. Да. Честно казано, не знам, не съм много сигурен. Чакай, че срупих един блок. Алекс, бързо ела тука. Случайно срупих един блок и намерих нещо. What? Какво е това? Ти да знам, чакай да влезнем. Чакай, приготви си меча. Меч си приготви, ако има нещо вътре. Чакай. Чай да го намеря тук някъде го туриха, ма не знам къде. И ти имаш бездънни джобове. Ей го къде. Така да я отварям. What? What the fuck? Какво е това? Да! What? Какво? Какво пише тук? Унищожение на селото. Какво? Какво е това? Това е някаква... Ако натиснем тая ръчка, селото ще гръмне. Не. Я да си дойда спать в моята база. Какво правиш тук, ти, бе? Ти! Какво правиш тук? Знаех си, че си Не! Знаех си, че нещо си